Здравейте хора, почвам с моя влог. Разберете защо съм в парка. Изгледайте цялото видео да разберете. Така хора, аз искам да създам моя книга и мой мърч. Хари! Братовчетка ми е... Да, братовчетка ми е тук, която е и тя сма влог за нея. Просто... Ай, падам! И просто хора, аз слизам от това. Няма бавно. Така хора. Пишете в коментарите дали искате да се направя свой мърч. Абонирайте се за моя канал, оставете един лайк. Лайка, subscribe. И ми пишете долу в коментарите дали разбирате английски. Тук ще ви дойде един линк, където може да влезнете и да видите новата ми игра. Да, хора. Може да дойде, може да не дойде този линк, защото така за първи път правя влог, а трябва да се го монтирам това видео и доста ще е тежко. Така. Така хора. Също тя снима влог. Абонирайте се за нейния канал. Мира, на английски ли се пишеш или на български? На български Мирослава видео. Утре може да очаквате нов шорт. Да, аз пиша на английски Митко Слава Бълънчата Иванов. Така. Хора, пишете пак долу в коментарите дали искате да се направя мърч. Така, тихо, не казвайте на никой, но мога да се направя мърч. Ето го, аз го нося в момента. Ето го, в момента аз го нося мърча. В момента това никой не знае, че моя мърч. Да. И пишете дали искате от същия този мърч. Може да включва в мърча Не, няма да ви казвам, ви ще разберете. Ако погледнете. Така хора. И още какво ще правим? Какво ще правим друго? Така. Пак се включвам тук, хора. Мали, не трябва да снимам хора. Да. Не, игра. Да. Добре, лека вечер. Хора, малко за малко. Някаква охрана дойде. Така, абонирайте се за мой канал. Така, мърчът изглежда невероятен. Много в черен цвят, в син, много и в оранжево. Трети любими цветове на мен. Зелено ще трябва да го има, не знам. Ето ги, дизайните. Не знам дали на вас ще ви харесат. Но защо? Прачетка ми ето така снима. Прав телефон да си го обърне, ето така. Да, хора. Ще се окача този влог и пишете долу в коментарите дали искате да зауставим за заставяне на сграда. Ето дори аз сега мога да ви го покажа. Долгоре. Там е, гледате ли го? Не знам дали се гледа много добре. Там е някъде. Така, влог, мисля, че малко ще спра, защото има малко работа. Чао, сега ще се срещнем. Сегичка. Аз ще имам 2 часа работа, а вие ще имате 1 секунда. Хора, включвам се на следващия ден и пак съм със същите дрехи. Буквално не се изм... И пак идвам на парка. Мръзна ми всеки ден да са на парка. Буквално нямах време да снимам. Прибрах се вкъщи и легнах. И заспах буквално. Бях толкова много изморен, че буквално легнах и заспах. Съжалявам, хора, че не съм ви снимала. Това не беше много такова, но вижте какво направих. Ударих се.
всичко за моите приятели. Обичам ви, хора, наистина. Абонирайте се за моя канал Скамбанка, да ви идват известия за всеки един мой влог. За жалост няма как да ги монтирам и не знам как. Ето на тук са увеличаем случай. Така, хора, да. Ето го мръча и ви го видите. То е аниме геройче. Много харесвам това филмче. И пишете ви дали сте гледали. Ами не. Съжалявам, не се спомням как го казах. Ти снимаш ли още влог? Да. И аз снимам още. Ти какво си снимала? И ще очаквайте нова стори в Инстаграма ми, хора. Митко долна черта Х Митко Д А Р Смаш. Разбрахте ли? Митко долна черта Д М С Смаш. Не знам. Я забравя. Трябва погледна. Здрасти. Това беше мой фен. Това беше мой фенче. Май ме разпозна, хора. Да мисля, че това е мърча. Защото всичките като мина винаги питат кой си. Буквално. Омага, клона пана! Хора, клона пана! Там пана клона. Ето го. Така, хора, абонирайте се пак за моя канал. Това е много важно за мен и оценявам всички, кой се е абонирал за моя канал. Моля ви, абонирайте се за моя канал Скамбанка. Защото така ме подкрепяте и ми вдигате духа и ще продължавам все така. Вижте, все пак имам нов мърч и тук е на китайски няколко. Казах да го направите нещо такова подобно. Очаквайте, ще има нова напитка от мен. Казва се Смашли. Смашли. Много ще е яка. И сега ще видите какво представлява. Хора, то представлява мечка. Много яка напитка ще стане, но това не трябваше да ви го казвам, но ви го казах, защото много ви обичам наистина. Омага, колата ще мине върху дървото. Дървото де. Стой! Значи те са някакви англичани, човек. Ето го е красивото небе. Значи много ви обичам, който се абонира за моя канал. Той е в сърцето ми, наистина. Моля ви, абонирайте се за моя канал Скамбанката. Очаквайте ново видео как се пускам на Оме ТВ. Да, хора, наистина ще пусна на Оме ТВ. Но първо трябва да се го направя, да. Да ви кажа така, защото алергичен съм тук и към лилката. Тя мирише на мастило и аз плюях. И затова покам камерата на там да ви мусите да направите една дела. Да, ето го мърча. Ето го, хора. Стана брутален, много се кефа за мен. Мира, твой мърч показа ли си го? Тъй. Да. Каза го. Той как се казваше? Чао, малка, сега се включа. Аз ще си направя нова книга. Омага, ти се правиш нова книга? Аз се правя напитка. Да. Не. Сега се върна, хора. Оле, не, наистина. Да, наистина. Ще е подобна с една мечка. Много ще е яка, хора. Аз спирам до сега с моя влог. Утре или от други ден може да кача влог, защото снимам вече от 2 часа. Тук бъртовчета ми някакви глупости.
О, господи. Ето хора, вижте. Ето ги хора. Я да те въртим бе. Щях да падна. Хора! Здравейте! Like and subscribe! Юху! Въртим се, Това не е въртим се, въртим се. Хора, мисля, че аз ще приключа моя влог. Чакай. Не, не де така. Или може да го прекъсна. Да, спирам го за сега, хора. Може да го кача утре или днес. Хай, чао!